Здрасти хора! Продължението на миналия клип. Казах, че остава 2-3 минути, а са оставали 2-3 секунди. И искам да се довърши къщата. Това, че малко е тъй по... Айде бе, айде бе, айде бе, айде бе, добре. Тук никой не го е видял. Дейте кам никой, че отдолу ме дърт. Да се спестя за бързо едно дървоч, то пак свърши. За покрив пак няма да стане. Я видим. О, то тук съм имал. И тук имам. Супер. Довърших и точно ми стигнаха, мисля. Не, останаха още. Но за покрива май няма стигнат. Аз да не знам те са така дали ще стигнат за тук. Стига бе! Въй! Едно. Само не ми стигна. Сега ще се оставя аз. Тя пък се чупи. Сега да Я кирката бързо ли са такова? О, ясни е много бързо. Моля, кажи, че да стигнеш, моля, кажи, че стигнеш. Стигна. Добре. И добре, почти е готова къщата. Сега да появим малко нетворчество. Според мен 1.9 още не е оправено доста добре. Нали, добре иска да кажа. Защото има доста неща да се оправят още. Например, и това нещо, като слагаш блокчета и например на Skywars и те не скаща и то направо, а пък изобщо да слага... те прави. Пък изобщо не слага блокчета. И това е голям бък. Много не ревене особено, защото аз знаете, че много играя Skywars. Почти всеки епизод ми е на Skywars. И това не е много хубаво. Ама както и да е голяма работа. Добре. О, вижте ме, сега ще убия всичките, уе. Кое е по-добре? Мале, да сбрадва направо къса меча, бе. Обаче пък е много по-бавно от него. Я видим. Тряс. Един. Тряс. Опа. Тряс. Стига, бе. Тряс. Аре, бе. Тряс. Втори. Атъс. Тряс. Първи. Тряс. Втори. И същата работа. Обаче да сби повече да им, че му е много по-бавно. То сгледа. Шу. Като се дигни, гледайте. А пък тост вига са много по-бързо. Затова атак демича и ната се... Атак демича е хубав, по-добърът на меча, обаче бързината й е много бавна. Гледайте, докато се дигне, тост... Чакайте сега да шпя това. А тост гледайте, тряс. Веднага. Не знам где ми отиде брадвата. 100% съм ме хвърлял някъде, ама... Не знам къде... О! Ябълка. Щом още не е изчезнала. Значи ако съм се хвърлял брадвата и тя няма да е изчезнала. Дайте да проверя. Няма. Добре. Тя къщата почти готова. И тук аз дойдох някъде и те ходих. И да се направят и тряс.
Гад ме отбиха. Да, това ще. Гад ме отбиха и тогава заизлетяла. Трас! Вижте са спам. 4, 5 удара на прасе. Без спам. Тряс 1. Дум 2. Охо, колко удара, бе? Чай да видим автата. Тряс 1. О, what? Тя с 1 удар умря. Тази тряс. Хубавото на този меч, че може да удрят две неща, деца едно от друго. Значи брадвата би повече демича, пък меча... дия го знам какво прави. Те го мразя да седи. Военно обавам се чупти. Трас. Супер и те трас. Те. Още не съм влязал да копая. Сигурно другия епизод ще вляза. Аз още кирка не съм направил. Я видим ачивментите как са. Добре, не знам ви дали ще ги виждате в клипа, ама... Първи ачивмент съм... това за фермер още не съм такова. Вече съм чудовище, още го нямам. Би крава, как да го нямам, бе? Да, съм била крава. Те ми следи, мисля, че съм била. И ме пука. Може да съм била, може и да не съм била, как се даде. Да, с още кирка нямам. Тази съм си направил. Аз като бия тук събери малко кожа. Добре. Това... Би крава и как така, бе? Аз на почти всичките ачивменти би крава. Увец на чудовище, значи с лък сигурно да прибия някой. Това ще е много яко. Прекален силен. Доста ще е добре, ако отида някъде. Диамант искам ти. И това е Enchanting Table също, ама... Той ще е много труден. Значи сега ще ви кажа какво трябва да направя, за да взема Enchanting Table. Инвентара отварям, събирам дървото. Я чакайте да съм. Добре. Добре. Значи... събирам дърво. Отварям инвентара, вземам си кирка. Може да се обновя, после ще ми трябва печка за да изпеча айрона. И Егорейтос. Намирам го, чупя го. Вземам тези два ачивмента. Тези двата. Като го щупя и после ще ми трябва 5 диаманта, обсидиан, правя си от 3 диаманта кирка, давам 2 за коси и готово. Всичко е промислено вече, но в този епизод вече няма време. Сега да видим тръстиката, мисля, че е готова. 3 вече са, нали? Да. Ръчичката и тя би доста демидж, много добра. Виж, че какво пише на нея? Нищо не пише. Това значи, че е много добра. Да, взех това. Това също взех. Това само 2 ли беше пораснало? Мале. Тук стана голяма работа. На пясък растат, мисля, че по-бързо, доколкото съм чувал. Че аз съм чувал нещо, ама. Да, те ще наредя колкото мога повече, не ми трябва да се тръстика. Добре. Сега, мисля да спирам клипа. Хора, да ме бе харесал клипът.